Добро утро от мен, уважаеми зрители! В времена на неконтролируемо голям брой обяви за имоти в интернет, през изминалите няколко дни започнаха да се появяват все по-често случаи на измамени от фалшиви обяви и фалшиви брокери-потребители. Как можем да се предпазим и какво е важно да гледаме, когато избираме апартамент или къща онлайн? Ще си говорим по темата с брокерите Бранимир Данчев и Симеон Симеонов. Добро утро! Добро утро! Добро утро от нас! Първо, наистина е факт, че в момента намирането на имот е доста по-сложно, в смисъл на това, че заляти сме с предлагане, като че ли. Как да отсяваме най-малкото не само кое е фалшиво, но и кое е изобщо добро в такъв басейн от обяви? Абсолютен феномен е проблемът с многото фалшиви обяви. Това първо, че се дължи на много така наречени брокери, които публикуват обяви с цел набиране на клиенти. По една обява публикуват, звъни купувач и после му се казва, този апартамент има еди си какви проблеми и по някакъв начин го отблъскват към друг апартамент. Често сме се срещали с тези проблеми. Но и друг проблем е, че много продавачи, собственици на недвижими имоти, когато публикуват частна обява, много агенции копират снимките на собственика. И ги слагат. Абсолютно. Без негово позволение. И когато собственикът че обява, след 24 часа вече има 20 обяви, които са от брокери, без позволението на собственика. Вие в момента, ако видите така една обява, може ли по някакъв начин, все пак като хора с опит, да различите коя е фалшива от истинската? Първо, много често във фалшивите обяви качеството на снимките е лошо. Второто нещо, което много издава фалшивите обяви, е липсата на конкретна информация. Обикновено фалшивите обяви са на по-луксозни имоти, където често в естеството на самите обяви на луксозните имоти има описани всички неща, които са от интериорен дизайн. Всяко нещо, което е специално от обзавеждането и съответно това липсва в този тип обяви. Няма никаква конкретика. Да. Истината обаче е, че няма точна формула как да разпознаем една обява дали е фалшива. Можем да дадем няколко насоки, както спомена колегата. Това, което ние правим в нашите обяви, когато собственици ни наемат да бъдем техни официални посредници, е да внедряваме професионална видеопрезентация. Защото как можем да разберем? Има снимки, има описание. На пръв поглед изглежда, че е актуална обява. Но съвет, който можем да дадем към нашите зрители е, ако има видеопрезентация, която е прикачена към съответната обява, почти сигурно е, че тя е реална, актуална, защото все пак строи пари да се направи. Кой би правил на фалшиви имоти видеопрезентация? Какво представлява видеопрезентацията? В смисъл, снимаш видеоклип на самата къща или апартамент? Това, което ние правим, е не просто с един телефон да влезем и да кажем това е кухненски бокс, това е спалня, все едно хората не го виждат. Ние наемаме и работиме с екипи от видеографи, хора, които се занимават след това да обработват самото видео, презентираме района, презентираме сградата, вида строителство, кога е построена, от кога има разрешение за ползване. Влизаме в апартамента, запознаваме детайлно хората с разпределението му, с това, което остава от към обзавеждане, квадратура, точна локация. Много хора се обаждат за обява и казват, нека да се чакаме на коя бензиностанция или пред коя сграда, и после отиват на адреса. Оказва се, че това не е, което те са искали да видят, и остават единствено само подведени от този факт, за съжаление. Все пак огромна част от хората имат, може би, предразсъдък към брокерската професия в България. Абсолютно. На какво се дължи това? Това се дължи, защото именно брокерите подвеждат, именно по такива фалшиви обяви, потребителите. И сега, когато един нов брокер отиде в подобна агенция за недвижими имоти, той решава да работи като брокер и той получава едномесечно обучение как да подвежда хората с фалшиви обяви. И в края на едномесечното си обучение, новият брокер, когато се анализира, вижда, че той единствено и само лъже хората и напуска тази работа. И в един момент той е от другата страна, когато има нужда да продаде или има нужда да купи. И когато си спомне на какво е бил обучен, той казва, аз не искам да работя с брокери. Аз мога само да се справя. Защо? Те са лъжци. Иначе казано. И това е отново проблем, защото няма регулация на пазара с недвижимите имоти в България.
обученията не са лицензирани и не можем да сме сигурни, че един брокер, когато влиза в една фирма за недвижими имоти, той получава едно стойностно обучение. Колко време, ето господин Данчев всъщност може да отговори със сигурност, колко време се изисква, за да може да се впуснеш така в света на недвижимите имоти и да се каже, че човека вече е надежден брокер, аз мога да отида, да му дам депозита си, парите си и да му кажа, намери ми апартамента, човек? Силно индивидуално първо трябва да кажа, но за повечето брокери има един период от горе-долу 4 месеца, в които те още навлизат в самите случаи, самите казуси на сделките, понеже сделка не си прилича и това е хубавото на нашата професия, всеки ден е различен и те сблъсква с различни трудности, които да преодоляваш, но горе-долу за 3-4 месеца може да се очаква, че един брокер вече трябва да... Ще знае откъде изгрява слънцето. Да, но ако се обучаваш правилен човек, може да стане доста по-бързо. Добре, все пак и като хора, които работят с продавачите, как пък може, ако си продавач, без да се налага да прибягваш до такива фалшиви снимки, защото аз знам, разтеглят ги снимките, така че да изглежда по-просторно някой от тях, снимат от определен ъгъл, без да се налага да прибягваш до всичките тези тънкости за една фалшива обява, да изпъкне твоя имот? Това, което със сигурност трябва да направи един продавач, е да се консултира с търговски консултант надежден. Сега труден е избора как да се определи един брокер като надежден, но това, което забелязваме е, че когато качат частна обява, единственото нещо, което получавате над 30-40 обаждане на ден и то само от брокери. Защото в имотните сайти има само брокери. За да изпъкне един имот на собственик сред купувачите, ние рекламираме в социалните мрежи. Именно правим професионална видеопрезентация и рекламираме в социалните мрежи. Като споменахте социалните мрежи, няма ли опасност? Защото аз виждам много такива квартири в София, квартири в Пловдив. Не знам, винаги ми е било странно в Фейсбук или в друга социална мрежа да си пусна, че търся определен човек. Може би защото до някаква степен съм публична личност и по друг начин да разсъждавам, но няма ли някакви опасности пък и в това? За съжаление, в последно време в социалните мрежи, конкретно за наеми, има прекалено много фалшиви обяви. Даже там, честно казано, преобладават, особено в социалните мрежи. Много хора са им се оплаквали от една или друга социална мрежа, че попадат само на фалшива обява, след фалшива обява, след фалшива обява. И винаги като вдигнат телефон им казват, този апартамент в момента е капариран или е продаден. А каква е целта на цялото това занимание? Защо ги пускаш тези обяви? Цел номер едно е на тези агенции, защото те нямат клиенти. И когато нямат клиенти, те създават една така наречена апетитна обява. Много ниска цена, много хубави снимки, задължително с паркомясто включено в цената или с подземен гараж, южно изложение. И масово хората се обаждат на подобна обява и те оттам вече ги пренасочват да търсят заедно с тях. С набиране на клиенти. Това е основната цел, за съжаление. Добре. И там идеята много често при такива тип агенции и обяви е количество пред качество. Те просто свалят снимките на имота на един собственик, качват ги наново и така като направят 3 месец 200 пъти това, се надяват се някъде да им се усмихне късмета. И това на този етап си е абсолютно във вреда на нещата. В смисъл не е регулирано, не е наказуемо по някакъв начин или... Единствен начин за един имот да няма над 15-20 оферти е самите собственици да се доверят на търговски консултант, който да създаде обявата вместо тях. Защото отново се връщаме на факта. Той качва снимки, те не го питат. Няма регулация, която да може да спре 20 агенции да копират неговите снимки. И когато сложим факта, че в момента се продава в един район, за един апартамент има 1000 имота конкуренция. До преди 5 години не е било така. Ако един собственик публикува своя имот в имотен сайт, най-вероятно е можел да го продаде, защото имало 50-100 имота конкуренция. Но към днешна дата не е така. Има 1000 имота конкуренция, на които 1000 имота са направени още 1000 фалшиви обяви и за един потребител е много трудно, за съжаление, да си избере жилище в имотен сайт. И на финала на нашия разговор съвсем кратко, ако може да ми отговорите на вечния въпрос, на къде ще вървят цените на имотите, да купуваме или да продаваме? Вървят нагоре. Това е, което се забелязва от години наред. Всички ние искаме да има спад, самите ние сме в очакване да закупим имот, лично аз до края на годината. Искаме се да паднат цените, но уви, вървят нагоре и избирам да побързам с покупката, че да се възползвам от вълната. Ами добре, тогава и аз ще взема този съвет в предвид, защото след един месец и аз трябва да освобождавам жилище под наем, така че ще се замисля каква е следващата стъпка.